обяд! Здрасти, Мики! Готов ли си за обяд? Дано само не си убиеш апетита с някой буклук. Но моля те, едва ще дочакам да се видим. Чудесно! След час ще съм готова. Чакай ме! Няма що. Забравих за срещата. Аха! Идеално! Не, вечно цветя и подарявам. За нея трябва нещо по-така. Страшно голям каталог. Сглоби си сам истински самолет. О, Боже, Мини ще се смае. Ало, дайте ми един. И нека да е бързо. Време беше. Инструкция. Нямам време за инструкции. Мини ще дойде всеки момент. Ето, никак не е зле. Даже си икономисах от частите. Готови? Изненада! Уау! Самолет! Да, и то сам го сглобих. Но сигурно си спазила инструкциите този път. Да не стане като Соня кораб. Бях млад и глупав. Спокойно, взех си булка. Ами хайде да го изпробваме. Всичко е като по план. Всичко. Да няма проблеми? Не, никакви. Спокойно. От тук нататък ще мине като по вода.
Ставай за самолета! О, Мики! Букет! Винаги ми подаряваш това! Какво по-хубаво от един букет?